Здравейте и добре дошли на този мастер-клас. Ще изчакам още една-две минути, за да видим кой ще се включи, кой ще има възможност, въпреки че днес ден е много специален. Играе нашия волейболен отбор на своя финален матч, така че дори да не може да се включите, ще има запис, който ще бъде споделен в моя YouTube канал. Най-вероятно ще кача видеото и в страницата. Така, сега преминаваме директно към презентацията. Ще споделя екрана и започваме. Днес ще сложим началото на една поредица, която се казва Ароматните съкровища на света и в частност ще говорим за Мадагаскар. Най-напред искам да се представя за всички, които не ме познават. Аз се казвам Здравка Гъркова и съм фармацевт, клиничен ароматерапевт, също така сертифициран гемотерапевт и фитотерапевт и не спирам да надграждам своите знания, защото като фармацевт и като ароматерапевт вярвам, че истинската сила на природата се разкрива, когато я слушаме внимателно. Днес ще ви отведа на едно ароматно пътешествие до Мадагаскар. Това е една земя, където едно и също растение се превръща в напълно ново лечебно съкровище. В днешния мастер-клас ще се запознаем с редки масла, като катафрай, равинцара, равинцара е най-познато, за Наполи, синджинджифил, мадагаскарски безсмъртничета. Ще научим как да използваме тези масла за здраве, за баланс и за дълголетие. Това е едно обучение, което ще отвори нови хоризонти в практиката ви и независимо дали сте любители, терапевти или просто сте жадни за знания, смятам, че има какво да научите. Това, което мога да кажа, за да направя едно такава въведение, е, че Мадагаскар е остров, всички сте чували за него, в който природата диша с цялата си сила. Това е земя, където всяко растение носи своята собствена история. Тя е уникална, различна и неповторима. Тук има изключително богата фауна и флора, типична само за този остров. На Мадагаскар климата, почвата и слънцето създават наистина растения, а след това от тях се добиват масла, каквито не добиваме, не сме виждали и не може да открием никъде другаде. Те са едновременно мощни и нежни, много дълбоки и балансирани. И днес ви каня да се потопим заедно в този свят, да усетим аромата на равинсара, която дарява яснота и защита, да усетим силата на катафрай и неговата устойчивост и да усетим и нежния аромат на джинджифила пеперуда, който пък ще ни обгърне с мекота. Може би повечето от вас нямат тези масла под ръка. Всеки, който желая да се докосне до тях, е добре дошъл в нашия център по ароматерапия в София на булевард Джейн Балчер 2. Там може съвсем спокойно и абсолютно безплатно да разкрие тези масла, да ги усети. Всеки, който иска, разбира се, може да си ги поръча. Ние ще му ги изпратим с удоволствие. Аз се надявам, че това обучение няма да бъде просто лекция, а ще бъде едно пътешествие и среща с растенията от Мадагаскар, които ще ни научат да дишаме по-дълбоко, да се движим с повече лекота и да усещаме живота в още по-голяма хармония. Както казах, Мадагаскар
не е само уникално място, защото е остров, но и защото е отделен от африканския континент преди милиони години. И това е довело само по себе си до изключително разнообразие от растения. Над 80% от флората там не се среща никъде другаде. Тя е абсолютно ендемична. Климатът е едновременно влажен, топъл, субтропичен, но и планински в централните части. Тоест в Мадагаскар имаме невероятни условия за развитие на много многобройни растителни видове, а комбинацията от тези специални условия кара растенията да развиват други етерични молекули, други ароматни молекули, много различни от тези в Европа и в Азия. Аз искам да дам един пример с етричното масло от травинцара от Мадагаскар и камфоровото дърво в Азия. Те имат абсолютно идентично латинско наименование и произлизат от абсолютно едно и също растение. Това е Cinnamomum камфора. В Азия това камфорово дърво ни дава камфор като етерично масло, което е силно стимулираща и дори токсична субстанция в големи количества. Но в Мадагаскар същото дърво, благодарение на теруара, променя своя хемотип и ни дава едно от най-нежните и същевременно най-мощни антивирусни масла. И това е маслото от травинцара, неговото латинско наименование е Cinnamomum camphora с хемотип 1,8 цинеол. Това е ключът към разбирането на мадагаскарските масла. Едно и също растение в различна почва и климат се превръща в напълно нов лечебен инструмент. Именно за това казваме, че Мадагаскар е истинска ароматна лаборатория на света. Там ендемичните видове и изключителното разнообразие са съчетани с климата, почвата и абсолютно всичко така, че наистина ни дават едни съкровища. И така, нека да започнем с трите най-важни масла за имунната система и дихателната система, които намираме в Мадагаскар. И това са равинцара, саро и яри. Сарото е съкратеното име на едно много прекрасно също така масло. Мандра саваротра се казва, но него ще разгледаме малко по-късно. Равинсара е може би най-популярното мадагаскарско масло. Ние го наричаме маслото на зимата. То е много силен антивирусен щит, който а, така балансира и леко стимулира дори имунната система, но в същото време е достатъчно меко, за да се използва и при деца, и при възрастни, както и при хора с автоимунни заболявания. Може да се прилага в дифузия, може да се прилага върху кожата, при настинка, върху гърдите, винаги добре е разредено, разбира се, тъй като може да има дразнене от него. Наистина равинцара е като един невидим вуал, който пази от организма от вирусни атаки. То е изключително богато на 1,8 цинеол. Може би около 50-60% в неговия състав са съставени от тази молекула, но присъствието на молекули като сабинен и алфа-терпинеол омекотяват ефекта на евкалиптола и го правят много по-добре поносимо от другите масла, които са богати на 1,8 цинеол, особено при дифузия. То е много по-лесно употребяемо при в дългосрочен аспект и може да се използва, както казах, за профилактика и за лечение на цялото семейство, включително и на деца. Дори и при бебета над 6 месеца бих казал, че може да се използва с внимание. Аромата му е свеж, евкалиптово-камфорен, леко сладникъв и, както казах, има много силно антивирусно действие, имуномодулиращо, експекторантно, т.е. то помага да се премахне секрета, който имаме в белия дроб и, разбира се, има и леко антибактериално действие. Първи избор за профилактика през зимата при настинки, грип, синузит, бронхит
и така нататък. И, както казах, много подходящо за дифузия. Вече споменахме за тази особеност на етричното масло от равинцара и на особеностите на камфоровото дърво, което в Азия дава етрично масло от камфор, а в Мадагаскар дава прекрасната равинцара с напълно различен химичен профил. Нещо много важно за етеричното масло от равинцара, което може би някои не знаят, е, че сутрин това масло има способността да ободрява, а вечер да релаксира. В Мадагаскар равинцара често е наричан ароматът на доброто листо. Равинна цара всъщност е на малгашки и означава буквално добър лист. И за разлика от другите камфорови масла, така да кажем, маслото от камфорово дърво, равинцара е напълно безопасно за по-широка употреба. Това е един пример как климата, почвата, теруара напълно преобразява химията на едно растение и го прави подходящо и за най-малките, както вече няколко пъти казах. В ароматерапевтичната практика често го наричаме и маслото на добрия сън, защото, както казах, вечер при дифузия има действието да отпуска, освен че пречиства въздуха и създава едно усещане за спокойствие. Всички познавате, предполагам, равинцара. Не трябва да се бърка с равенсара, което е съвсем различно масло, въпреки че и то е така по аромат близко. Там вече имаме различни разновидности, равенсара ароматика и равенсара анисата, но те не могат да се използват така безпроблемно върху за бебета и малки деца и за бременни жени. Особено това на соновото, което има и леко хормонално действие. Така че равин цара е маслото, да не се бърка с равен сара. Много, дори така да кажем, а, известни ароматерапевти правят тази грешка. Следващото етерично масло от Мадагаскар, което съм подбрала, е маслото от Саро. Както казах, името му на малгашки е Мандра Саваротра. Неговото име латинско е Синамосма фрагранс. Това е един друг голям защитник на имунната система. Името му в превод от малгашки означава който лекува всичко. То дава жизненост, дава енергия, носи усещане за защита и за стабилност. И местните хора в Мадагаскар го използват като универсално масло за инфекции, за тонус, дори за възстановяване сред тежки заболявания. Например, при уринарни инфекции може да се използва с чубрица, с палма роза, с мащерка линалол и саро в растително масло, да кажем от черен кимион, като една комбинация, която става и за вътрешен прием под ръководството на квалифициран ароматерапевт. Ам, така че може да се направи такава комбинация. Сарото също има свеж зелен и леко плодово дървесен аромат. И, както казах, е и противовирусно, но и доста по-антибактериално от равинцара. Има и противогъбичен ефект, има имуномодулиращо действие. Много популярно е като употреба при инфекции на дихателните пътища и, както казах, за защита и възстановяване след дълго боледуване. Така че това също е едно така съкровище. Това е едно от най-новите масла в европейската ароматерапия. Започва да се изнася от Мадагаскар едва в края на 90-те години. Наричат го още маслото на бялата светлина, защото хората, които го използват често, го свързват с яснота на ума и прочистване на ума. В народната медицина на Мадагаскар саро се използва също така ритуално за изчистване на къщи след болести и негативни енергии. За, както казах, че за разлика от равинцарата, саро има и противогъбично действие, което е също много важно.
и което го прави много полезно при кожни инфекции и микози. Следващото масло, което ще разгледаме в секцията масла за имунитет и дихателна система, е маслото от яри. Доста непознато, бих казала много малко познато, но изключително ценно масло. То има мек, сладък, билков аромат, леко флорален и действа много силно противовъзпалително, бронхолитично, антиспастично, успокояващо за дихателната система. Много, много подходящо при астма, при хронична кашлица, при бронхити, всякакви затруднения в дишането и е много полезно и при по-чувствителни хора. Него го наричат маслото на дишане с лекота. Това е буквалният превод от малгашски на яри, защото отваря добовете и носи голяма мекота. Може да кажем, че ако го сравним с равинцара, ако е един силен войн, яри е нежният лечител, който отваря дишането без агресия. И когато комбинираме тези три масла, равинцара, саро и яри, получаваме пълна защита от профилактика през остра инфекция до третиране на хронични състояния. Това е наистина един свещен триъгълник за мадагаскарската ароматерапия. Както имаме комбинацията от чайно дърво, лавово дърво, няули, например, така може да кажем, че и този свещен триъгълник действа при такива инфекциозни заболявания. Това е едно от най-ценните масла за хората с астма. Като допълнение бих казала, че и келата може да се добави към а, в тази група и да направят едно прекрасно дуо. И в Мадагаскар казват още, че яри отваря вратите на дробовете. Химически то е богато на сескви терпени, които му придават един много мек, но много дълбок противовъзпалителен ефект. И за разлика от предните две, за които говорихме, Равинцара и Саро, които са много силни антивирусни, яри има по-успокояващо действие, балансира нервната система и помага на хора, които буквално не могат да си поемат дъх, било от напрежение, било от изтощение след астматичен пристъп. В емоционален план се използва при хора, които са склонни към паника, атаки и тревожност, особено когато има това усещане за стягане в гърдите. Местните лечители смятат това масло за женско масло, защото така защитава, утешава и отваря ума. Но наистина приканвам ви да се здобиете с това масло от яри. Цената му не е висока. Наистина ще усетите колко е интересно и как малко по малко може да ви стане любимо. Ето тук съм направила една сравнителна табличка с маслата, които разгледахме. Включила съм евкалипт глобулус и чайно дърво, които вие много добре познавате и които изключително добре могат да се комбинират с тези мадагаскарски масла, за да направят едни прекрасни синергии, с които да решите редица проблеми. Може да си снимате тази табличка, може да си припишете след това някакви неща, като гледате записа отново. Но ето тук може да видите, че яри наистина е силно противовъзпалително, бронхолитично и антиспастично. И от всички тези масла, които съдържат в по-голямата си част 1,8-циньол молекулата, яри по-скоро съдържа сесквитерпени, които са имуномодулатори и които са много по-меки, но това не означава, че действат нали, по-малко на нашето здраве. Тук ще дадем няколко примера от практиката, които са свързани с употребата на тези три етерични масла. Това са примери от практиката за хора, които са ме потърсили за помощ. В случай имаме едно дете, което е с суха кашлица на 7 години, без температура,
кашлица, особено вечер преди сън. Много често има и нервност поради затруднено дишане, което е обяснимо. И как да преценим какво да изберем? Равинцара може да се комбинират и трите масла, разбира се. Но в случая равинцара ще даде антивирусната защита, но може да е по-силен лек при вечерна употреба. Сарото е добър общ защитник, но е по-стимулиращо и не е най-добрия избор за успокояване преди сън. Но ярито е идеално в този случай, защото освен, че има бронхолитично и антиспастично действие, е много нежно и успокояващо и отваря дихателните пътища. Равинцара също е добро за сън, но в случая ние не търсим толкова успокоението, колкото бронхолитичното действие, антиспастичното действие и успокояващото действие, което да донесе на детето сън през нощта. Ако можем и ако имаме възможност, разбира се, може да се направи комбинация от трите, като се сложи най-много яри равинсара и по-малко саро, защото малко превъзбужда. Но ако трябва да изберем само едно масло, най-подходящото би било маслото от яри, защото едновременно успокоява кашлицата и успуска детето. Втория пример, пак за употребата на тези три масла, е за човек, възрастен човек, който е болен от грип, по време на епидемия от грип, мъж на 40 години, който работи в офис, където почти всички вече са болни от грип. Той търси начин да се предпази и да подсили имунитета си. Когато говорим, както казах, за подсилване на имунитет, никога не говорим за някакви супер имуностимуланти. Етричните масла никога не са такива. Равинцара, саро и яри как действат и как ще действат в една комбинация против грип. Равинцарата знаем най-доброто антивирусно, антивирусен щит, стимулира по свой начин имунитета, без да го стимулира прекалено, разбира се. По-скоро бих използвала думата балансира, но хората често не я разбират. Саро, или както казахме, че се казва мандрасаваротра, е универсално масло, което дезинфекцира и пространството, и тялото, и дава енергия. Яри е много подходящо за хора с хронични проблеми, не толкова за превенция. Тоест вече ако човека има и астма, е много добре да включи и яри. В случая, ако трябва да изберете само едно масло, най-подходящото е равинцара за дифузия в помещението, дори в офиса, локално върху гърдите, разредено. Може да се комбинира с саро за по-силна защита на офиса. Или вече, ако има астматични пристъпи или някакъв алергичен астматичен терен, спокойно може да се добави, даже е задължително, яри, а защо не и малко кела, ако наистина кашлицата става а, доста силна и дишането затруднено. И третия пример, който искам да дам, това е една жена с хроничен бронхит и с тревожност, която има чести пристъпи на кашлица и усещане за стягане в гърдите. Тук, освен че страда от тревожни състояния, често казва, че не може да си поеме дъх, което е доста неприятно, така че ние трябва да направим нещо по въпроса. А, Равинцара ще помогне при инфекциозните епизоди, но не е най-силно успокояващото кашлица масло. Тя успокоява, подобрява съня, а, действа много добре вечер, дифузирана преди лягане, но не е достатъчна. Сарото пък подсилва имунната система, но е по-стимулиращо, може да не се отрази добре на нервното напрежение. Затова е добре да се съчетае с нещо успокояващо, например петигрен бигарат или иланг-иланг. Докато маслото от яри, от тези три изброени масла, съчетава противовъзпалителното действие за дихателната система и невроуспокояващото действие за психиката. Така че, ако трябва пак да изберем едно масло,
то ще бъде яри. Тук давам възможност и хора, които не искат да купуват няколко масла, просто да могат да изберат едно единствено, което ще е подходящо за тях и за тяхното семейство. Маслото от яри е супер универсално. Равинцара, мисля, че всеки задължително трябва да има в своята арома аптечка. И сега ще ам, обърнем внимание на две масла, които пак са свързани с дихателни проблеми, но най-вече са свързани с опорно-двигателната система. И това са маслото от Занаполи, Кротон Гиаи и маслото от Катафрай. Започваме с Занаполи, едно пак непознато масло с много мек, топъл и леко флорален аромат, който има и успокояваща нотка. Ако погледнете и самата клонка, изглежда така доста ефирно. Основното действие е антиспастично, успокоява кашлица и спазми на храносмилателния тракт, леко седативно, отхрачващо и балансиращо нервната система действие. Това масло може да се използва при суха нощна кашлица, много подходящо, особено при деца с и чувствителни хора, при нервно напрежение и стрес, който е свързан с затруднено дишане, и като допълнение при храносмилателни спазми. Също така в комбинация с маслото от босилек, което може би напоследък сте чули, че е обявено направо за персона нон грата, така в кавички, заради метилхавикол етера, който съдържа поредните така изцепки, бих казал, на хората, които куват законите, но както и да е. Та, маслото от кротон, геаи или за Наполи, има и емоционално въздействие. Това е маслото на утехата, носи мекота, лекота и облегчава напрежението в гърдите. Използва се в ниски дози и винаги добре разредено в растително масло. То е много нежно, както казах, но има изключителна ефективност при суха кашлица. Особено когато е вечер, нощна кашлица. Макар на пръв поглед да е нежно масло, неговото антиспастично действие е безценно при опорно-двигателни проблеми. Често болките в тялото са придружени от мускулни спазми и за Наполи е маслото, което успокоява тези спазми и улеснява отпускането на мускулатурата. Като допълнение, може да кажем и за неговото успокояващо действие върху нервната система, което е много важно, защото болката никога не е само физическа, тя е и емоционална. Наистина маслото от Занаполи помага на човек да се отпусне, да заспи леко и да поднесе по-добре хроничния дискомфорт. Може да кажем, че маслото от Занаполи е маслото за мускулно напрежение отвътре, когато болката и стреса се преплитат. Защо избрах тези две масла? За Наполи, защото успокоява спазмите. Нека първо да кажем обаче и за катафрай, извинявам се. Второто масло е катафрай. Седрелопсис гревей е латинското наименование. Ароматът му е сух, дървесен, леко пикантен, с много дълбока топлина. Основните действия са силно противовъзпалително, аналгетично, т.е. обезболяващо и укрепващо. Също така има антифиброзно действие. Много добро масло за борба с последиците от COVID беше и продължава да е, заедно с безсмъртничето и лавровото дърво. Прилага се при мускулни и ставни болки, при артрити, болки в гърба, за възстановяване след физическо натоварване или хронична умора. Затова е много добро, примерно за масажен бленд за спортисти. Има и емоционално въздействие. Това е маслото на устойчивостта. В комбинация с лавровото дърво е перфектно дуо за хора, които трябва да имат усещане за сила и стабилност. Слага отново краката на земята, може да се каже.
То се дестилира от кората, която виждате на снимката на дървото, кората на дървото. И трябва да се, особеността е, че трябва да се избягва по време на бременност, кърмене и за много малки деца. Това е едно масло, което има действие върху надбъбречните жлези, затова успешно влиза в моята комбинация антистрес и стимул на надбъбреците, която е с черен смърч, катафрай, бял бор и така нататък. Та, защо избрах тези две масла? Защото за Наполи успокоява спазмите и улеснява отпускането на мускулатурата, а неговото допълнително успокояващо влияние върху нервната система е важно, както казахме, тъй като болката не е само физическа. Ката фрай е класическото мадагаскарско масло за стави и мускули, противовъзпалително, обезболяващо, работи директно върху възпалителния процес и подпомага възстановяването на а, тъканите. В комбинация катафрай може да се каже, че е сила за тялото, тъй като овладява възпалението и връща физическата устойчивост, а за Наполи е мекота за нервите и мускулите, защото отпуска спазмите и помага да се понесе болката. Затова именно тези две масла заедно дават така един цялостен подход към опорно-двигателния апарат, не само на физическо, а и на психическо-емоционално ниво. Знаем, че това е изключително важно в случая. И така, това е край на нашата първа част за мадагаскарските масла. В следващата част ще разгледаме джинджифилите, които са с дъх на Шанел. Защо? Ще ви разкажа малко по-нататък. Казвам ви довиждане и до следващия път.